като видях как скочи на главата и като почне така ду-ду-ду-ду и аз... Те няма право, аз се спирам, Така ли? той ме бил зад. Ама няма че, просто чувствам, че... Ей, не знам. Как ме казаха втория път, аз не разбрах. Той Марита, аз си прибирам ръката, като му се закачи тук. Първият път хубаво, съгласен съм, много го приема. Ръците ми стоят тъй, като аз ми се славят. Тук аз стоят. Ще знам, че нямам право да направя. Демек той сам се е заклещил там и... Да, някой ще кажа. Това не е мой стил. Той този много скача. Той е тайкондист. Той тук има много тайкондист. И тук нямам право да виждам. Къде играят хора с власт? Моля? Може отборник играят също някакъв, като той сега като и коле, той е контист. Да. Те много скачат, бе, брат, аз на... Ооо. Каратист, аз като тренирам в карате, както Ей, да, бе, да, знам, че е много... не гледала другите мачове, няма нищо общо. Не, нищо. Обаче на мен, честно казано, карачето май повече ми харесва. Карачето май повече ми харесва. Да, бе. Ама... Няма травми, не се удрят чувствата си. Давай, Лика! Леле! Не знам, мен каратето наистина май повече... Вие, колко сте в... Тук са чубани. Тук. Значи ще излезе след малко. Вие сте на Митко после, дай му ги на него. Влизай, бе, Лика! Дай! Групе, къде са протекторите, бе? Какво означава тъзгъба? Край на матча. Поне гледам, че метат всеки път накрая. Аз накрая се бурих. Ама не те хващам. Хваща. Давай, Лика! Файт. Немо и Лика! Или Ликата бори, нали? Оу! Ами Лика! Върти, Лика, върти! дайте ми корени. Върти, Лика! Мани, де бяга! Върти!
Разципи, направо разципи.